Защо да не хвалите детето си? Не е нужно да хвалим децата си, за да покажем, че ги ценим. Нужно е всъщност да обръщаме много повече внимание на усилията, които полагат за дадено нещо, отколкото да се фокусираме само единствено на крайния резултат. Нека ги научим да се опитват, да не се отказват, а не да се чувстват маловажни, когато всъщност не са успяли и да получават само похвала, когато са се справили прекрасно. Например, ако детето ви донесе рисунка с ентусиазма си, мамо, виж какво нарисувах, не започвайте веднага. Леле, колко е хубава! Всъщност да виждате няколко драсканици и да не разберете какво точно е. Обърнете внимание на начина, по който се чувства. Леле, колко си развълнуван, че си нарисувал тази рисунка. Ела, покажи ми какво всъщност си нарисувал. Това планина ли е или нещо друго? Нека то да ви разкаже. Обърнете внимание, предположете, много ти е харесало да рисуваш. Или нещо в този стил. Но не всеки път да обръщаме внимание само единствено на крайният резултат. Нека да се постараем да изградим едни уверени личности от децата си. Усмихнат ден!